Здравейте, здравейте, деца! Не само пораснали деца виждам тук, май нас. И още веднъж за порасналите деца. Здравейте, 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 здравейте. Малки артисти, вие защо пеете песента за олелиите, щуротиите? Репетирате ли? Какво правите сега? Репетирате ли? Чичи бързо на микрофона. Тук, бързо. Да, репетираме! За олелиите и щуротиите репетираме! Защо репетирате тъкмо за олелиите и щуротиите? Бръмбари! Нали се разбрахме, че ще пеем песен за приказките? Спектакълът се казва Зимна приказка с... Дядо Коледа! Но ние само танцуваме на тази песничка. И какво ще ми кажеш, Вики? Децата по Коледа какво? По Коледа децата много се забавляват. Започва ваканцията и тогава е щуро. Ако има сняг, олели и бърза, снежни топки да стават. И бързалки. И снежни човеци. Има много снежни щуроти. Ох, така е, артисти, убедихте ме. Но вие все още не сте готови с песента за олелиите и щуротиите. Предлагам ви нея да я приготвим за нашето пролетно шоу. Вие сте артисти и трябва да посрещнем дядо Коледа с нещо така, Съгласни ли сте? Да! Например, солистите от вокална група Слънце вече са